Здравейте, казвам се Добромир Гущеров, почетен гражданин съм на град Казанлък. Иначе за мен, мисля, че по-голямата част от България ме познават. Все пак аз съм първият частник. Символ. Тя все още не е разкрита. Историята ще му даде още много лаври и слава. И е хубаво, че той е вече лишен от всякакви идеологически натоварвания и негативи. Как да нямам личен спомен? Аз помня целият период на неговото строителство. Аз помня целият процес на строителството, но помня и нещо друго. Помня, че началото на 70-80-те години беше открито голямо залежище на уранова руда. Горе по тези планини и по тези огромни поляни. И тогава беше накосан, се спомням, 71-2 година, да се прави там, да се правят разкопки, да се разработват. И тогава наистина имаше идеологическа тежест, защото това беше Бузлуджа, там където е създадена Българска социалистическа партия. И именно това спаси от възможността да бъдат разработени уранови мини. Нещо, което днеска всички се радват. Бъдещето на паметника те първа път стои и интересът не е само български, а световен. Така че това е нещо, което ние в бъдеще ще имаме възможност да му се радваме и да се гордеем с него. Но пак казвам, бъдещето е по-голямо, отколкото сега си го представяме от днешния. С най-голямо удоволствие заставам зад идеята. Този строителен символ, отдавна лишен от всякакви партийни и идеологически тежести, храма на Бузлуджа, строителния паметник, наистина да придобие един истински собственик, какъвто може да бъде само община Казанлък. Надявам се, че всички ще подкрепят референдума не за друго, защото Казанлък е наистина сърце и символ на България, какъвто е този високопланински храм на строителството, на културата, на възможност. Надявам се наистина да се подкрепи този референдум, този проект, защото общината заслужава това. Вие, казанлъчани, заслужавате това.